Хайде да ви покажа какво правих последните 2 седмици в Родопите. Багажа е стегнат и искам да видите Енджи как усеща, че ще ходи някъде. Отиваме ли навън? Искаш ли? А? Сега ми дава лапа. Сяда. Отиваме ли някъде? Къде отиваме? На Гела? Ами, здравейте хора! Ние вече сме в Гела. Тръгнах малко да се разхождам по пътя, тъй като се навечеряхме. Преди малко пристигнахме, директно седнахме да ядем. Искам само да кажа, че в Асеновград беше днес колко 27 градуса. Тук е 16 градуса. И съм в момента с клин, тениска и лек и не знам дали се вижда, съм настръхнала, толкова е студено. Аз сме само с мама и баба. Една част от другите ще дойдат утре, друга част ще дойдат в събота и пак сме около 30 човека. Просто нашите приятели, нашата рода, като цяло сме винаги много хора навсякъде. Но така поне е по-забавно. В събота започва събора, гайдарското насвирване в село Гела. И вече, сега преди малко видях, че още от днес е четвъртък, има вече палатки. А днес цял ден е валяло. Не знам, милите хора. Също, нашата вила е колко, може би за 16 човека има място, къде да се спи на легла. Ние сме 28 човека. Така че, плана е, че ще се спи и на палатки на двора. Но дано да не вали, защото ако вали, няма да е много приятно. Искам да ви покажа и събора. Снимам пиленца шарени. Да ти това ли снимаш? Добро утро! Събудихме се преди малко. Закусихме колаци, които баба беше направила. Аз ще се опитам да наредя горе-долу, тук-долу на барбекюто масите, столовете, пейките, да видим колко човека може да съберем. Защото сме 28, но децата са 5. Те не седят много на масата, така че за 23 човека трябва да намерям място. Как ще стане, не знам. Друго. Най-вероятно вече сте видяли от вчера последните кадри на 2 сърнички. Или по-скоро дупетата на 2 сърнички. След като се връщах от разходката, вървя си аз, стигам до вилата, обръщам се към двора и гледам 2 сърнички. Аз седя ги гледам, те седят и ме гледат. Супер бавно реагирах, докато изкарам телефона да ги снимам и вече видяли сте, само дупетата им снимах и тръгнаха надолу към дерето. Хайде сега да видим дали ще мога да намеря място. Добре, 1, 2, 3, 20, 21. 21 нагъчкани. Абе, ще се съберем, бе. Не съм ви показвала и виличката ни. С голямата ливада. Тук горе е терасата. С прозорци, които миналата седмица боядисвахме. Не ни стигна боята и сега Войчо чакам да донесе и трябва да боядисвам тази част.
Ето там бяха сърничките и тръгнаха надолу към дерето. Сачака. И ето я виличката. Дано да се виждам от тук. Да ви кажа за Илинден и колко обичам, като дойде това време от годината. Илинден винаги е първата неделя на август и още от едно време. Мама е била много малка, събирала се цялата рода, децата, войчовци, баби, лели, абсолютно цялата рода. Тогава вилата не е била толкова голяма. Спали са в обора на сламата, на земята са спали, навсякъде спали. И тази традиция и до ден днешен и я спазваме. Всеки един ден сме тук, откакто съм родена. Не съм пропускала, мисля, че нито един ден. И е много хубаво. Та да, как да кажа, че едно време не е била толкова голяма вилата, нямало толкова места за спане и пак са спали, са събирали хора. А сега вече какво толкова се притесниха, че нямало къде да спят, нямало как да се съберем. Каква голяма ливада има, видяхте. Взимаш един спален чувал и лягаш. Но да, това е един от любимите ми моменти през годината. Ако стъпа е така... Гледай да се прибивш. Ще забавно, ако падна, да. Амо! Аре бе, седайте да идете да... Навирам ягнито сега, чакай, че ме тук зор. Ето, си готова. Нали после ще си измиеш ръцете? Я да видим, ще има ли малинки? Има. Виж, тук има. Долу. Ама има пчелички. Я? Искаш ли? Да. Мерси. Ето раздели. Хубава е. Хапни, аз хапнах. Хайде двама да видим. Подай! Дайте я! Бързо! Подай! И кош! Че вермето вече се върти. Да не правиш блок. Почваме да правим 2 стаи. Работа на Райна Лея. Ами, здравейте хора, 2 седмици по-късно. За съжаление не успях да довърша влога от Гелат като цяло и да снимам. Снимах само първите 2 дни. След това като дойдоха всички деца, всички приятели, всички роднини, просто нямаше толкова какво и кога да снимам. А днес се включвам, защото отиваме с Велина, Дейсто и Йоана на поход до дяволската екопътека. Най-накрая се разбрахме и се организирахме. Та да, днес отиваме натам. Вече сте забелязали, устните са ми сини, но вчера бях да ми поставят хиалурон, тъй като, не знам тук дали съм казала, на 5 септември имаме сватба.
и подготовките вече започнаха. Дано до четвъртък да ми е спаднало тока и да ги няма седи, тъй като отиваме на муминското ми. И така, сега след 2-3 минути отивам да ги забирам момичетата и тръгваме. Искам да се оплача от Мана и Йоана. Те се редуват през 10 минути да пушат. И Мана каза, че изпушва 4 цигари, и Йоана каза, че няма как да стане и запали и тя да настигне и да пушат двете едновременно по-много. Моля ви, скажете ми, че това е вредно и ние с Действо не можем да дишаме нормален въздух от тях. Ами не мога, Йоана! Всичкото това чудо, най-красивото е най-накрая. По принцип го слизат на назад заради страха от височините. Доста екстремно, правено от варненски алпинисти родни Балкани. В момента класическият преход през малкия и големия кръг е почти непроходим и има само един безопасен вариант за преминаването му. Тъй като това не го знаехме, вече бяхме стигнали до началото на пътеката през село Борино. Там служителите от заведението организират транспорт до другия край на пътеката през село Ягодина. Оттам маршрутът върви наобратно. Минава се първо през Дяволския мост и скрития водопад. В някои участъци ще срещнете нестабилни и дори счупени стълби, така че не е препоръчително хора с страх от високо и лица да я посещават. Още се качихме на пътеката и започна екстремното. Може да ме чакаш? Да го сложим, трябваше. Йоана вече е в нервна криза, падна един път, разплака се и сега ще видим. Подупеш се пускаме. Да. Ай, сяда и сега, че гледайте. Малко задръстване има. Едните хора се качват, ние слизаме. И така. Не знам дали ме чувате, но току-що минахме Дяволския мост и беше много яко, много внушително. Йоана! Не гледай надолу! Не гледай надолу! Гледам нагоре, ми става лошо. Защо? Давай просто! Ето, стълбичките не са от най-надежните. Хайде. Дай. Давай, Йо, ти можеш! Йоана, как се чувстваш? Притеснена. Не бягай! Какво правите? Гледам моя компас. Искам да разбера. Верен ли? Да, верен е. Добре. Ние успяхме. Дяволската екопътека Премината! минахме с малко сълзи от Йоана, естествено. Чакай. Малко паника от Йоана. И сега и обещахме, че ще ходим на един много хубав ресторант, за да може да хапнем и тя да се успокои. Как се казва ресторанта? С дрелото. Да. Много известен ресторант в TikTok. И само да кажем, че беше наистина доста екстремно. Мен в принцип ме страх от високо, ама Беше много смела. да, Гъкни каза. не му беше толкова страх, не знам как, ама ако сте със слаба психика, като Йоана и вас страх от всичко, по-добре наистина не идвайте, няма смисъл да си мъчите.
за нея това беше едно мъчение. И каза, че повече на такива екстремни екопътеки върхове няма да ходи. Да. Това беше от нея. И да. Да. Ще дойдеш ли пак? Ще отидеш ли на Караджов камък да се качиш? На кончета псов. Никъде няма да отида. Това беше от Йоана. Да, сега отиваме да ядем. Правихме да кажем, че и от кучета е страх. Той е миличко, виж го. Виж колко е спокойно. Моля те. Днеска много страхове. Йоана днеска да, много страхове преживя. Баба боячка. Промяна в плана. Здравейте! Ние хапнахме. На друго място, не на това, което ви казахме. Просто беше половин час пътя до там и много чакахме да се отклоним и решихме, че няма да си усложняваме живота още повече. И за Йоана, тя беше много притеснена в горката, трябваше да седне да хапне. Трябваше по-бързо да седне, да се нахрани. Падна ми кръвното, стана ми лошо. Няколко пъти. Но като цяло всичко беше супер. Най-яката екопътека. Да. За сега това ни е най-любима. Да. Ама разделението! Йоан имаше кал вътре в чорапите. Майко! Тук хората карат като луди. Да. Карайте внимателно и чао!